Агроспектър с Мирослав Балчев. Биопродуктите са все по-търсени от хората. Могат ли и те се произвеждат съответно в по-малки стопанства? Могат ли тези малки стопанства да заместят промишленото производство? Никакъв случай. Нали, на база, няма как да осигурят дребните и био, особено в животновътството. Общо взето ние имаме много малък брой ферми. Те сигурно се броят на двете ръце био, защото тук се изисква и биофураж, който говорим пшеница. Те в последните години започнаха по-големи арендатори да произвеждат биопшеница, нали, чимик фуражи, които могат да се сложат. Един соев шрот също трябва да е произведен без съответните използване на пестициди, хербициди и така нататък, каквито са изискванията за биологично производство. Така че няма как да заместиме, но следейки тенденцията на пазарите в европейските страни, там все повече се увеличава дела на биопродуктите, но за разлика от нашата страна, където разликата в цените е много голяма, вие сте влизали в такива магазини. Например, в една Франция все последните години, когато влезе в един хипермаркет, щандовете с биопродукти непрекъснато се увеличава площа, която заемат съответния хипермаркет, но разликите в цените не са толкова големи, много повече хора могат да си ги позволят. Още повече, може би тук някакси самоконтрола, който трябва да се упражнява, защото едно недоверие има в хората, че това дали е био, нали? Защото ето появяват се и различни писания, че в био, да кажем, плодове намерени пестициди, срещате ги по различни, нали, електронни издания, медии, такива съобщения, и това някакси е предизвиква недоверие в потребителите, дали аз ще си го купя, но дали това е такова. Самоконтрола при нас е малко по-широко понятие. В сравнение с един фермер от старите страни членки, в Италия, в Франция, нали, посетихме една козеферма, която е сертифицирана за биопроизводство на всякакъв вид сирена и мляко, нали, от козите. Ами мога да ви кажа, че тя е за 150 кози. Турището беше отзад струпан тура на куп. Минава се една пътека от 2 метра и се влиза в мандричката. Има си ресторант. Магазина е с 30 вида сирена, които цените са наистина от 30 евро и нагоре на килограма. Той зарежда и хипермаркети човека. Системата за контрол ХАСЕПА, която показа документацията, е толкова, в нашата мандра е толкова. Нали? Тук отиваме на една бумащина, ефектът е никакъв. Ами разликата е, това е в... Ами не, значи тук документацията, която се изисква, е много повече и тя трябва да се облекчи, защото, но той казва, ако аз не знае кога ще има проверка, той се контролира, той си дава проби според мониторинг, но той има проверка един или два пъти за контрол. Дали фуража му е биосертифициран и използва нормален, защото разликата в цените е голяма. Всички изисквания, които се изискват, и казва, аз ако допусна една грешка, съм излезла от пазара и мен ме няма. Нали разбира, че това в нас не се случва така. Той със цялото му семейство няма, а имаше само един племенник, няма наемна ръка, той ги гледа. Той се справя с това, мандричката работи, племенника му помага в него, мандрата е колкото тази стая, но има и нещо друго, те са животновъди от поколения наред, не трябва да забравяме, при нас след 2000-та си почна, това също традициите, все пак не трябва всичко да казваме колко е лошо в нас и колко е добре, ние имаме страшно хубави продукти, самата ни природа го предполага, например, мляко, което от родопите се различава от това, което е, да кажем, в Стара планина, но това в родопите има на база този богат травостой, много съдържание на по-високо съдържание на тези незаменими аминомасни киселини, които са ни необходими на нас. Това при изследвания е доказано. И не ги използваме ето тези неща като за реклама да се знаят. Ние се ги знаем, но хората, които идват, това ни липсва. А иначе всичко, ние имаме идеални условия за производство на цялата гама от животински продукти от най-високо качество. И може би трябва да се насочим точно към това биопроизводство, бутиково производство, за което се плаща на Запад. Ние с конвенционални стоки няма как да конкурираме фермерите от старите страни членки. Просто трябва към тази ниша, специфичните продукти, биологичните продукти, там има ниша и тя расте все повече. България също расте потреблението на биопродукти, защото все повече
повече има хора, които имат възможност да си го позволят, нали, растат доходи, но разбира се, има, никой не може да го отрече, хора с много ниски доходи, които едва оцеляват, и затова са и тези имитиращи продукти, които виждате, които колкото и да са нездравословни, ще предпочетеш да не си гладен и да си купиш нещо, независимо, че то може след 5-10 години да навреди на теб и на децата ти, но няма как да стоиш гладен. Това е проблема, и той е сериозен проблем, откъдето и да го погледнем. Не е ли тук до някъде ролята на туристическия бранш да спомогне и да предлага подобните бутикови продукти, биопродукти? Точно това казах, че рекламата някакси ни куца. Не може да отидем в един Белград, където туристите в Белград, нали, вечерта са задръстили улиците. Но рекламата, вероятно, да се посети там, нема София по... некрасива, да кажем. Или нашето Черноморие, но ние малко и, как да кажа, колко сме велики, забравяме, че не сме най-великите и трябва да си учиме как се прави търговия от хората, които туристическия бранш, нали, вече са си заели позиция и няма как да са сговорени, па там такова, па ние сме велики. Няма как да стане. Нали, отивайки на морето и ви сервират едни храни, които притоплени или така, независимо, че цените са, сега няма какво да си говориме. Гърция, България може да се окаже по-евтино там, отколкото в България. Но това е, няма го... Ето, например, туристи толкова по Черноморието. Няма ги тези туристически атракции да отидете до Царевец. Ние имаме перфектни места, които не са... Била съм в една Испания, в Палма ми. Те ни като атракции сме платили за тази екскурзия да спреме на една площадка, откъдето имаме страхотен изглед към морето. Всичко правят пари хората. Ние имаме такова богатство тук и не го използваме. Та дори те биха се впечатлили да отидат в една ферма, където да седнат, да ги нагостят с прясно сирене. Не да се казват, а това сирене как е направено, трябва да мине ветеринара. Естествено, щом го еде човека, няма да сложи отрова вътре. Ще си го направи както трябва. И те ще опитат типичното прясно българско сирене, което, нали, вие сте млад, но аз от моята баба си спомням, правеше, и което не мога да намеря същото, нали, което току-що е затиснато, точно с сирене, с султа отгоре, и това нещо, нали, се хапва, то е издоено от това от овцете на ние, и крава има дядо ми и баба ми, и е направено веднага. Ето, това не се използва. Не трябва всичко да минаваме. Нали, ние сме и по-католици от папата в повечето случаи. Отежняваме много неща, прекалено много изисквания, без да се отчита, че ресурса, който имат нашите животновъди, е много малък. Разбира се, че има големи ферми и се по-големи стават, но те не могат да бъдат... основата. Сега с навлизане на изискванията за ограничаване на газовите емисии, мисля, че ще пострадат големите ферми, защото те ще бъдат един от основните замърсители в животновъдството. Тези по-малките, които могат да имаме пасищно-оборно отглеждане, където сега тенденциите са, че имаме по-малко общо количество газови емисии. От друга страна, тези големи ферми водят до обезлюдяване. Все повече и повече на селата. Тъжна картина е, като се мине и по големи села. Не знам, към Добрич, от 3-4 години не съм ходила на общо взето покрай морето, селата, където са, и покрай големите градове, и другото е тъжна картина. Друг проблем в животновъдството е работната ръка. Това говедовъди, овцевъди. При птици и свине малко по-добри са условията, по-лесно се намират, но за овчари това е голям проблем. За няколко месеца сменихме няколко семейства. Идват, отиват си с проблеми, които нанасят, с щети, и наистина виждам като единствен изход да се внесе от някъде работна ръка. Чувам, че наши фермери, с които работим, едни от Молдова, други от Азербайджан, са си внесли. И сигурно това е начинът, защото просто ги няма хората, или тези, които ги имат, нанасят по-скоро вреда, отколкото да гледат. И много ферми, които в момента през последните една-две години се унищожиха, защото си продаваха животните точно поради тази причина – липсата на работна ръка. А не се плаща малко, идвайки, това се дават и авансово пари, и не малко пари, но просто наистина няма хора, които не говорят да имат специална квалификация, просто да са готови съвестно да вършат тази работа, защото народът е казал, в чарлъка е проста работа, но не е за прости хора. Там наистина трябва да познаваш животните, тук се стои почти
денонощно, 365 дни в годината, хайде 6 месеца, когато се агнат се трябва да се стои там денонощно, но това са 365 дни в годината, без шанс да се пропусне един независимо какъв празник. А това не е ли парадоксално? Нямаме достатъчно работна ръка, най-общо казано за земеделието и конкретно за животновътството, а в същото време виждаме много млади българи, които отиват в чужбина да работят точно в сферата на земеделието. Да, и аз, например, преди много години, има десетина години, ходих в Гърция срещу капитан Петко Войвода, там съвсем наблизо до границата, една ферма за слакони, около 1000 овце, и работиха българи от Свиленград. Човек, който се беше купил асаф едно стадо, искаше да види технологията, да му сравня дажбите, понеже аз работих с предишното стадо, и говори с тези българи, аз ще ви давам същата заплата, няма да стоиш тук, да си идваш един път, а там са денонощно, спът във фермата, нали, агнят непрекъснато, доят, това са много животни, те са 5 човека, ще ви ги давам. Не се съгласиха, просто там им е по-спокойно, вероятно, някакси по-сигурни се чувстват. Не знам, не мога да си го обясня.